Пясок делаешь, да? Что? Ты пясок? Просто вон на пясок. Вот там все, поговори.
Я сол. Я слишком заснимал. Numara. Thank you.
всичко добре, мокро, мокро. Виж колко е насъбрало отгоре, мале. Давай, пускай. Защото отстрани е. Ам виж бе? Дай да пуснем едно въжето. Много и дет сме купали още първото. Сега в този туба трябва да спим вода да си мием ръцете, защото тук ще става майка. Друга стена да прекарам, нали? Да, да. Даже много голяма сила направо. Генератора да го изключвам, бе? Ти да знам, в тем да работиш. Къде ще влезе вече? Да.
Кога ще ги изгубявате тръбите? Сега? Там има нещо. Винчета чай да приготвим. Чета пак така на тази кава да няма. Няма. Добре, ставам с тия разъри. Да, запробвам. Пробвам. Ще спаем нещо. Той има такива готови за пчелки? Да, да, има. Аз имам по-малки са май малки. Хареса ми метода на спускане на тръбата с въжето. Цак, цак, винчета отстрани. Тук са две тръби лесно, не? Четири тръби аз поставя. А, пак с въжето, ко? Пак с въжето държи един, тръби се слага. Ам къде ще... Това е това. Това е това. Това е това. Това е това. Тук някъде е тази с дръпно, че го стварим. Добре. Да си... Не е вярно. Да, сега. Да не е файн с въжето да влезе. Ете. Да. Не, не, че така светло се виждаше вода. Трябва, още да не му трябва.